XXL журналиста. Будличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, мерудията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Неизбежният Караколев. Страшилището с микрофона. Здравейте, уважаеми зрители! Намираме се пред Министерството на екологията, на Министерството на околната среда и водите. Знаете, че това вече е второто ни изнесено студио на предаването на Избежния Караколев. Знаете, че правим обновление по нашето традиционно студио и за това се намираме в изнесено студио. Вчера в края на предаването ви казах, че ще има изненади. Ето, че има изненади за всички, защото има нов арест в Министерството на ВМРО. Министерството, което е ръководено от ВМРО и Красимир Каракарчанов, знаете, че е председател на тази партия ВМРО. И освен Министерството на отбраната, за което има други съмнения, за много други съмнителни сделки, тук в Министерството на екологията вече има доста арести. Знаете, че през януари месец министърът на околната среда и водите, където виждате сградата, която се намираме ние тук зад нас, Нено Димов бе арестуван. Този министър бе арестуван основно заради две неща. Заради кризата с водната криза в Перник и заради кризата с Бокука, който идва от Италия, от африкански страни, страни от третия свят и други държави. Знаете, че бяха намерени доста документи тук в офиса му, в тази сграда, както и в неговия дом. Доста документи, които прокуратурата каза, че според тези документи той е виновен за тези две кризи. Кризата с водната криза в Перник и кризата с Бокука, който идва у нас. И тук се гори, тук всякакви бокуци, медицински, какво ли не, тези бокуци ние сме длъжни да ги дишаме, да ги миришем, да страдат нашите деца, нашите роднини, нашите родители, нашите баби, дядовци, да страдат, защото някакви хора са разрешили със своя подпис в България да се внася бокук от други страни. Знаете, че в момента министър на това Министерство на околната среда и водите е отново министър от ВМРО. Емил Димитров Превизоро. Знаете за този човек, който при това беше депутат. Сега той е министър тук в сградата зад мен. Той казва, че няма как да не внасяме бокук. Преди няколко месеца в сутрешния блок на Нова телевизия каза, че е нормално да внасяме бокук от други държави. Окей, може би това е практика на ВМРО, на техните кадри, за да се внася бокук от други държави. Щом така мислят тези хора, окей, добре, ние се съгласяваме, за мен това не е правилно. Днес прокуратурата направи нова проверка и задържа заместник министъра Красимир Живков. Заместник министъра на екологията Красимир Живков, който също в тази сграда, която е зад мен, също тук моя офиса, тук бе задържан Красимир Живков. Знаете, това министерство на ВМРО вече има доста арести. Нено Димов беше доста време в ареста. Сега и Красимир Живков е там. И той също обвинен за кризата с Бокука, че е бил ресорен. Друг човек пък, Николай Кънчев, който е дясна ръка на Красимир Каракачанов в ВМРО, пък отговаря за язовирите. Значи, ако се продължава някакво разследване с водната криза, може би трябва да се погледне и към този човек. Не знам какво точно ще ни покаже прокуратурата през следващите дни. Така че днес бе арестуван Красимир Живков, който е заместник-председател на Министерство на екологията. Уважаеми зрители, следващите дни ще има доста интересни подробности, доста интересна информация по този казус, която ние естествено ще ви покажем, но най-интересното, което се случи от проверката на прокуратурата, от разследването днес, сега ще ви покажем в материала, който направихме двамата с колегата Радослава Маринова. Вижте го. След като министърът на екологията от ВМРО Нено Димов бе арестуван заради водната криза в Перник и кризата с буклука у нас сега, прокуратурата започна с нови арести и проверки по случая. Разследващите провеждат спецакция, която по неофициална информация е свързана с трафика на отпадъци от Италия. Акцията започна в 6 часа сутринта в четвъртък от къщата в Ботевград, в която живее заместник министърът на околната среда и водите Красимир Живков, който отговаря за издаването на разрешителни за вноса за отпадъци от други страни в България.
Ботевградски сайт разпространи снимки на спрели пред къщата на Живков правец и Ботевград автомобили на полицията и жандармерията. Претърсвания и иземания се провеждат и в екоминистерството, където по-късно Живков бе доведен и близо 4 часа дава обяснения пред спецпрокурори, които проверяваха документи и файлове. Живков излезе от сградата на Министерството на околната среда и водите малко след 13 часа, придружен от спецпрокурора Ангел Кънев и експортиран от полицаи. Не съм задържан, заяви той и допълни, че оказва съдействие на разследването. По същия начин в началото на годината спецпрокурорът Кънев изведе и бившия екоминистър Нено Димов от ведомството. Той също твърдеше, че не е арестуван. Медии съобщиха за обиски в офиси и жилища, свързани с местните бизнесмени Пламен и Атанас Бобокови, които са роднини на военния министър и представител на ВМРО Красимир Каракачанов. По първоначална информация става дума за разследване на организирана престъпна група, съобщи говорителят на главния прокурор Сийка Милева, която не уточни с какво се е занимавала групата, но обеща подробности по-късно през деня. Разследващите са събрали доказателства, че отпадъците са внасени от фирми на братя Бобокови, които имат площадка за съхранение, но не инсталация за преработка на отпадъци. Именно по тази причина в дома на Красимир Живков, както и в неговата вила в Правец, който е бил два мандата кмет на Правец, са търсени документи, свързани с разрешителните за внос на тези отпадъци, предаде БНТ. При обиските на адреси, които са обитавани от братя Бобокови, също са търсени и взети документи, които да послужат като доказателства по това разследване. Търсят се взаимоотношенията на фирмите на братя Бобокови с други фирми, където е било предвидено евентуално тези боклуци да бъдат горени, но когато те не са сепарирани, тяхното горене е изключително опасно. Ресорите, за които отговаря Красимир Живков като заместник министър на екологията, са Дирекция Национална служба за защита на природата, регионалните инспекции по опазване на околната среда и водите, Дирекция управление на водите и Дирекция национални паркове. В началото на годината 55 годишният Живков беше разпитан като свидетел по делото за източване на язовир Студена, по което е обвиняем бившият екоминистър Нено Димов. Красимир Живков беше кмет на Правец от 2003 до 2009 година и в града минава за близък до бизнесмена Валентин Златев. След това Живков е назначен за областен управител на Софийска област от първия кабинет на Бойко Борисов и заема поста до 2013 година. Назначен е за заместник министър на околната среда и водите във втория кабинет на Борисов през ноември 2014 година. Запазва поста и при третото правителство на ГЕРБ. Уважаеми зрители, видяхте тази новина, за да я коментираме. Отново сме тук пред Министерството на екологията. При нас е бившият народен представител от партия Атака Магдалена Ташева и журналист, който казва истината за някои хора, които не им се иска да бъде така. Госпожо Ташева, здравейте. Здравейте. Нов арест в Министерството на ВМРО, което е ръководено от тази партия. Знаем, че Нено Димов бе арестуван точно заради кризата с Бокука и заради вълната криза в Перник. Сега там е министър Емил Димитров Ревизоро, който каза, че няма проблем България да вкарва Бокук, този Бокук, който вкарва. Да, бил нужен. Да, бил нужен едва ли не. Сега заместник министър в това министерство Красимир Живков е арестуван. Братя Бобокови, които са един от братята е кум на Красимир Каракачанов, в техният офис, в една от техните фирми, също има проверка. Да. Как ще коментирате всичко това? Доколкото разбирам, адвокатите на екс-министър Нено Димов са посочили Красимир Желев като Красимир Живков като отговорен и за източването на язовир Студена, заради което Нено Димов беше лежа в ареста, и за корупцията в преработката на боклуците, на вносните отпадъци от Италия. Нашите служби, специалната прокуратура и ДАНС, това е много сериозно, правят обиски наистина в офисите и домовете на Пламен Бобоков. Братя Бобокова има два бизнеса, Монбат, батерии, и Приста Ойл за производство на масла. Те обаче странно имат и една площадка за складиране на вносни отпадъци. Между другото, така, нали? Да, между другото. Но те, между другото, се правят милиарди там. Да. Но нямат лиценз за преработка.
И това е скандалното, да. И тогава възниква въпрос, защо за бизнес е това? Защо ще складираш вносни отпадъци, защо ще ги внасяш, след като няма да ги преработваш? Това е много странно, може би те първо ще се изяснява. А иначе Красимир Живков е кадър на БСП, но след 2009 година той е назначен от Бойко Борисов, мисля, че за областен управител, да, в София област, или заместник областен управител. И два мандата, да, бил е кмет на Правец, да, два мандата също. И вече два мандата в кабинета Борисов 2 и Борисов 3, той е заместник министър на околната среда и водите. Но и ВМРО си го вземат тяхното министерство сега, не го махат от там. Значи по член 108 от Конституцията, алинея 2, министър-председателя носи цялата отговорност за цялостната политика на кабинета. И по сектори, и като цяло. И според алинея 2, в тясна връзка с алинея 1, министър-председателя назначава заместник министрите. По-таща само ще ви предложа да минем 5 метра навътре, за да не се мокрим. Ето, уважаеми зрители, виждате какви са атмосферните условия. Вали дъжд, това е може би градушка ще завали скоро, доста силен дъжд. Ще влезем тук към отстъпите на Министерството на околната среда и водите, за да не ставаме прекалено мокри. Да, трябвате първа, може би ще се изясни, дали това, тези обиски са резултат от показанията, дадени от Нено Димов пред следствието. Това във всички случаи може да се тълкува и като някакъв опит за удар срещу министър-председателя, да, тъй като той е назначавал Красимир Живков за заместник-министър. Да, знаем, че имаше едно изказване на Красимир Каракачанов, който каза, че това едва ли не е поръчка към ВМРО, когато Нено Димов беше арестуван. Да, да, точно така. Едва ли не сега те си връщат на Бойко Борисов? Имаше закана от страна на Красимир Каракачанов, че ако разследването на корупцията сред кадри на ВМРО в сегашната администрация, то тогава ще последва, аз така го разбрах, оттегляне на доверието, оттегляне от коалиционното споразумение, т.е. оставка и предсрочни избори. Имаше такава закана. Проблема с вноса на отпадъците, които са класическия бизнес на италианската мафия, както знаем. Това разследване се води и в сътрудничество с италианските правоприлагащи институции. И те първо трябва да очакваме развитие. Аз в момента не мога да посоча с пръст този заместник министър, тъй като той очевидно е професионалист в работата си. Той твърди, че само от 2 месеца отговаря за отпадъците. Но преди това... Началната информация беше Николай Кънчев от ВМРО отговаря за това. Дясна ръка на Каракачанов. Той е на завет. Да. Той е скрит от медиите, да, и на преден план, пред така, на авансцената е изваден заместник министър Красимир Живков, който, между другото, се занимава с обработка на отпадъци, доколкото разбрах от кратките информации, които излизат, още от началото на 90-те години. Тогава е събирал, преработвал бел папе, мукава, картон. Тоест, той отдавна е в този бизнес. И очевидно знае какво прави. Те изземват компютърни конфигурации, документи и предполагам, че в най-скоро време ще научим, щом вземат документи, те гледат кой какво е подписвал, нали така? И буквално очаквам до дни да разберем кой всъщност носи отговорността и за източването на язовир Студена, а и на други язовири в България, и за вноса на, и то нерегламентиран, незаконен внос на, от Италия на отпадъци, някои от които, както знаем, имаше такъв случай във Варна, са и радиоактивни. Това мога да кажа. А добре, не става ли вече доста тези неща в министерства, които управлява ВМРО? Виждаме тук Министерството на екологията, Нено Димов бе задържан, сега друг заместник министър. Знаем, че Министерството на отбраната Красимир Каракачанов
продава военни имоти. С вас сме разговаряли по тази тема. Ние вдигнахме темата, които са на Българско Черноморие, ценни български имоти, близко до границата. Отделно имаше конкурси за обувки, които са на доста по-различна от реалната цена. Продажбата на паспорти, знаем, че Бате Харо бе номиниран точно от ВМРО. И още много други неща, такива неща. Защо в ВМРО продължават с тези съмнителни, така да го кажа, назначения, сделки? Аз мога и да добавя. Имаше един скандален случай, който стана достояние на обществото заради едно нещастие. Едно момче загина при ремонта на партийния дом и се оказа, че властта, в лицето, разбира се, на управляващата партия, е подпомагала ВМРО с едни много тлъсти договори за охрана на ремонт. Охрана на ремонт. Бившия партиен дом, сега сграда на Народното събрание, се охранява от НСО. Възниква въпроса, защо освен тази охрана, трябва да има и частна фирма, която да охранява самите ремонтни работи вътре, в вътрешния двор на партийния дом, ако си спомнете. Да. Има и други скандални случаи, които говорят за безогледна корупция, но нека да се произнесат, както се казва, компетентните органи. Нямам голяма надежда. Да. Нали, знаем, че за да няма разочарования, не трябва да има и илюзии. Буквално преди часове научихме, че в апартамент Гейт, например, няма абсолютно нищо незаконно. Всичко е законно, всички са, нали, Цветанов, Цецка Цачева, този председател на КПКОМПИ, т.е. корупцията беше стигнала до самия орган, който трябва да разследва корупцията и който беше изпратен в Валенсия като консул. Да. Всички те излизат в бяло, като непорочни невестки. И всичко е наред. Т.е. след като при един толкова скандален казус, като апартамент Гейт, компетентните органи не могат да намерят корупция, сигурно след година-две може да делото ще бъде шиканирано и потулено, обществото ще забрави и накрая ще се окаже, че някой Върховен съд е напълно оправдал и Нено Димов, и Бате Харо. Всичко можем да очакваме. Да. Само последно да ви питам, понеже пак става въпрос за ВМРО, днес се гледа в комисия един медиен закон, така може да се каже, и искат да наложат някакви доста сурови санкции на медии, може да се каже, които са неудобни, които написали нещо, дали за ВМРО, дали за някой тяхен коалиционен партньор от властта, нещо, което за тях е неприемливо, и те искат едва ли не да го спрат този сайт с огромни глоби и така нататък. Дори от ГЕРБ имаше изказвания, че този закон е фашистки. Да, това е стара мечта, да се въведе някаква форма на цензура, както и предложението сайтове, които се смятат за медии, да могат да функционират само ако получат разрешение от комисията за личните данни. Т.е. те трябва да станат разпоредители с лични данни, което е, на мен специално ми звучи нелепо. Достатъчно е всички сайтове на медии, ако щете, независимо дали имат хартиено издание или телевизионно и така нататък, да публикуват собствениците си. Да няма офшорна собственост в медиите. Защото голямата корупция в медиите представлява пране на пари през офшор. Това е. И той има такъв закон, но той не се спазва. Добре, благодаря много, госпожо Ташева. Благодаря. Уважаеми зрители, ние продължаваме да следим с тази тема с арестите, с тези скандални неща, които се случват в Министерството на ВМРО, Министерството на екологията се намираме в момента, където знаете, че министър Нено Димов бе арестуван. Януари месец, сега друг заместник-министър Красимир Живков от това министерство е арестуван. Братя Бобокови влизано в тяхни
те офиси от прокуратурата. Знаете, че един от братя Бобокова е кум на Красимир Каракачанов, председателят на партия ВМРО. Ние продължаваме след секунди. Уважаеми зрители, ще завършим днешното наше предаване с една кратка анкета на нашата колега Виктория Бойкова, която се опита да направи интервюта тук с хората, които работят в Министерството на екологията. Вижте дали тези хора бяха любезни с нея, с едно младо момиче, което тепърво започва да се занимава с професията. Виждали сте от нашия екран, тя води новини. Тя се опитва да си върши работа, да задава въпроси, да намира истината, както се опитваме всички ние в телевизия Алфа. А дали бяха любезни тези служители, ще видите в видеото, с което завършваме. Една хубава и лека вечер ви пожелавам аз. Ще се видим утре. Здравейте, вие тук ли работите? Защо е задържан вашия министър Красимир Жеков заради криза с боклука? Забранено е, момичета. За какво е забранено? За вас. Ние сме журналисти. Забранено е, отгоре съобщиха, казаха... За обществена сграда. Да? Да. Имате ли разрешение да влизате? Значи ние си вършим работа, господин. То няма нищо, какво се вършите. Да ви попитам, знаете ли Красимир Живков защо беше арестуван днес? Няма представа. Има ли нещо общо с кризата с боклука? С внесения боклук, който се внася тук в България? Вие може ли да говорите? Тук ли нищо не мога да ви говорим. Не, седим и си лафиме само. А знаете ли защо беше арестуван Красимир Живков? Питайте някой друг, за какво ме питате мене? Кой ти си питай? Да се живи по-рано, да сте разбрали. А вие какъв сте? Охрана ли сте? Кибик. Седим и си древе. Ми да, какво идва му, какво работа аз? Отгоре заявиха, че нямате право да влизате в сградата. Ако имате нещо, обърнете към прес-центъра, звънете им и така нататък. Ми защото не мога да влизате в сградата. XXL журналиста. Будличката на всяка роза, камъчето във всяка обувка, меродията във всяка манджа. Ужасът на всеки депутат. Бъдещият носител на Пулицър. Неизбежният Караколев. Страшилището с микрофона.